Добро утро, добри хора! Аз трябва да ви представя Стефан, който ще ви говори за VoIP. Аз в общини се запознах с Стефан, като му водих един курс, който курс като завърши, на него още негов приятел казах, искате ли да ви съсипя висшето образование? Те казаха да, и аз ги взех на работа. Като първо, наистина им съсипах висшето образование, то още не е завършило. Другото, което е, че го набутах да се занимава с VoIP, което е едно от най-гадните неща на този свят. И с което той също се справя много, много добре, колкото да, което си е сериозно постижение за тази древна, гадна технология с много наследство. И той сега ще ви обясни за начинаещи как се използва VoIP или според мен правилното нещо, което трябва да обясни защо не трябва да се занимавате с VoIP, но той по-скоро ще ви обясни защо трябва. Ето. Здравейте! Както Васил каза, аз съм Стефан, не този Стефан, този Стефан. Така, Stage Fright имам само ето толкова малко, не повече. Вчера Васил ме пита дали ще говоря седнал, аз го питах, моля говоря под бюрото. Каза, че не може. Значи, по принцип съм сисадмин, но преди с колко телефония се занимавам, по-скоро съм, би трябвало да се титулувам voice admin. Често се занимавам с open source, да не кажа предимно. Чатпад ми се налага си дописвам някоя ли друга функционалност, някой друг проблем да оправям с дописване, тъй че някои хора се опитват да ме наричат програмист. Не съм програмист. Псевдопрограмист може. И чатпад опичам да се занимавам с разни странни проекти и задачи и да давам акъл. Иначе казвам да се правя на консултант. Въпрос. Не, това не е най-кратката презентация в света. Кой от вас някога се е занимавал с VoIP? Има. Чудесно. А според вас, кои от вас работят с VoIP? Или ползват VoIP в една или друга степен? Добре, що е то VoIP? По принцип, ако гледаме абревиатурата, Voice е Voice over Internet Protocol. Ако погледнем само абревиатурата, то прикачената MP3 в един ваш мейл също е Voice. VoIP. Не. Всъщност, VoIP е Real-Time Voice Communication over Internet Protocol. Иначе казано, VoIP представлява група от технологии за предоставяне на телефонни услуги и мултимедиа през IP мрежи, в частност интернет. Също известно, VoIP често се използва също така като IP телефония, интернет телефония, просто телефония и така натък, и така натък, и така натък. За по-нагледно нека използваме следната диаграма. Горе-долу, ето това е VoIP. Така, кой ползва VoIP? И Skype е VoIP. Ползвате го постоянно. Любим вид, що се отнася до VoIP. Кой е най-често използваният въпрос във VoIP, за Skype? Ало, чуваме ли се? Разбира се, псевдо-SMS приложенията, чрез които основно си пишем, но понякога и си говорим с тях. Малкото програмче, което ползваме, когато играем, искаме да си говорим с отборниците, концентъра на най-здравословните напитки, храната, която никой не ще да си признае, че поръчва, но поръчва, телефона, на който не искам да звъни, не е хубаво да звъните, след като сте яли от тази храна, магазина за дрешки и куриерската фирма, която ще ви донесе поредната поръчка. Да не забравяме за страховката. И любимото енергоразпределително дружество. Банката ползва VoIP, технологичните представители ползват VoIP, дори мебелните магазини. Да не забравяме големите телекоми. Малка поправка. И да не забравяме тези важни символи, иначе някой ще ми се сърди. Копирайт, регистър, трейдмарк и така нататък. Така, малко история. В днешния част по история, какво ще имаме? Имаме какво е това POTS, иначе казано Plain Old Telephone Service. Това е простият аналогов телефон, който вие сте ползвали и продължавате да ползвате, поне някой от вас, в къщи, в офиса и така нататък. Така, важно нещо относно тези телефонни услуги е, че цялата сигнализация минава чрез тоналности, иначе казвам DTMF-и. Включително сигнализацията за сигнал свободно е тип специализиран тон, сигнал за ето, сигнал за ето понякога много често се използва, има някаква грешка някъде, никой не знае каква.
Също така самото избиране се прави чрез такъв тип сигнализация. Затварянето също е специализиран сигнал. Друго нещо важно. За старата телефония цялото трасе е ваше, докато вие провеждате вашия разговор. Това е circuit switched, иначе казано, ако искате да говорите от София до Варна, или по-скоро от Варна до София, то цялото трасе, жицата от единия край до другия край е само и единствено за вас. Като цяло, старите телефонни услуги са стари, но запак надежни. Малко са тромави, не много малко. И хич не са оптимални. Иначе казано, ако искаме да говорим от Варна до София, минаваме през Шумен, Велико Търново, минаваме най-накрая през Плевен, стигаме до Враца и ура, най-накрая сме в София. И сега какво се случва, ако баба ви в полски тръмбеж иска да договори с Леля Гинка в Видин? Проблем, линията в Плевен вече е заета. Или пък обратният проблем. Бабата вече говори половин час със своята приятелка във Видин. Не, няма да говорите със София. Сега, разбира се, това не е реален пример, защото не говориме, линиите не са по една линия. Но в крайна краща те са с ограничен капацитет. Защо VoIP? Който каквото ви говори, става въпрос за пари. Така, VoIP има доста богата функционалност. Сега, да сравнявам функционалността на VoIP с тази с PSTN, иначе казано старата телефонни услуги, е едно да сравнявам веб страница с произволно списание. И двете имат някакъв контент, и двете са правени от дизайнер, и двете са услуги за крайния потребител, но до там приключват приликите в функционалностите. Така, когато използвате VoIP, обикновенно трасето и самата услуга са две коренно различни неща, нямат нищо общо. Иначе казано, вие ползвате собствения си интернет, а VoIP доставчика предоставя самата телефонна услуга. Поради тази причина е доста по-ефтино за VoIP доставчика да предоставя тази услуга. Замислете се. Ако искате да налогов телефон от БТК, БТК трябва да прокопаят трасе до вас. Трябва ви хубава медна жица. Докато при случая с произволен VoIP доставчик, вие ползвате вашият собствен интернет, този, който купувате от Мегалан, от БТК, Viva.com, извинявам се, от който и да е локален интернет доставчик. И сега, това също така е много приятно за VoIP доставчиците, преди просто причина, че те не трябва да инвестират за трасе, не трябва да поддържат трасе, по същата логика, те дори не трябва да отстраняват проблеми по това трасе. Ако имате проблем с интернет, проблема си е ваш. Мобилност. Що се отнася до мобилност? Ето, днеска съм във Варна, по принцип живея в София. Вчера съм бил регистриран от Софийският ми IP адрес, днеска съм регистриран от хотела. Искате да си преместите офиса в нова сграда, имате примерно 30 линии, прекрасно. Ако имате 30 медни линии и отидете в Viva.com и кажете, здравейте, искам да се премести от другата страна на улица, те ще ви кажат, ми чакайте 2 седмици, трябва да викнем 2 багера, които да разкопаят малко пътя, за да прекараме линиите. 2 седмици, аз искам да започна от утре. Не става. В крайна краща с интернет свързаност нямате абсолютно никакъв проблем, просто се регистрирате от новият ви интернет доставчик или поне от новия Uplink. Така, броят VoIP доставчици е много по-голям от стандартните големи телекоми. И причината за това е ниската първоначална цена да си направите VoIP доставчик. Иначе казано, за да направите VoIP доставчик, може да го направите това нещо с малко познания и една машина на 5, 6, 7, 8, 10 години. Вярно, няма да може да прокарвате много обаждания, прекрасно, но въпреки това ще можете да доставяте основната услуга, иначе казвам телефония. Също така, няма нужда да инвестирате в трасе, нямате нужда да инвестирате в голям брой техника. Старите телефонни централи са цели сгради. Днешна голяма телефонна централа, която обслужва хиляди и хиляди и хиляди клиенти, това, което до вчера е било голяма сграда, днес е един рак в сървърното. Така, има ужасно много гъвкави настройки. Примерно, днес няма да работя, пусна съм си някакво IVR-че, или пък днеска вече не ми се занимава с нищо, ще прехвърля всичките обаждания към колегата и така натък, и така натък, и така натък. И също така е възможно да имате доста подобрена сигурност.
В старите телефонни услуги не можете по никакъв начин да си ограничите часто изходящите обаждания. Не искам да имам международни обаждания. Не може. Що се отнася до веб централи, не е абсолютно никакъв проблем да кажете, искам да мога да звъна само в България и 2-3 европейски страни, където имате клиенти, примерно. И малко функционалност, какво може да се направи с VoIP. Може да си направите конферентни стаи, където да говорят 3, 4, 5, 10 човека. 10 вече става малко претрупано. Може да си направите така наречените опашки, имате едно входящо обаждане и то ще пристигне при първия свободен агент, при агента, който е говорил за последно, на произволен принцип, раунд робин и така нататък. Имаме IVR-и, където има много забавен виц, що е то IVR. И IVR е следното нещо. Здравейте и добре дошли на нашата гореща линия за умствено болни. Ако сте маниачено убедителен, натиснете едно продължително. 2. Ако сте зависими от други хора, моля помолете някой друг да натисне 2 между вас. Ако страдате от раздвоение на личността, натиснете 3 и 4. И така нататък. Така, също така може да правите load balancing между различни доставчици. Т.е. ако имате относително ограничени канали за всеки един VoIP доставчик, или пък имате 2 или повече интернет доставчика, то можете да се балансирате между тях. Т.е. вие си отговаряте за трасето и съответно може да го използвате както вие намерите за добре. Също така може да се напише какъвто си поискате call management, може да виждате кои са текущите разговори в офиса, може да ги прекъсвате, може да през интегриран call manager да ги трансферирате от колега на колега и така нататък. Също така имате идентификация на обаждането, иначе казвам caller ID-то, това, което го имате и при стандартни GSM-и. Знаете кой ви се обажда, знаете какъв му е номера. Имате обаждания в режим на изчакване, иначе казано втория, третия и четвъртия човек, които ви звънат точно в момента, ще чакате, ще слушат приятна музичка, докато вие си довършите първият разговор. Имате пренасочване на обажданията, иначе казано днес съм извън на офиса, натисвам си DND-то на самия телефон, дори не през самата централа, и разговор автоматично се пренасочва към избран от мен номер. Или пък когато съм зает, или пък когато не съм на работа и така нататък. Разбира се, имаме елементарни трансфери, можем да слагаме обажданията на on hold, иначе казано, отново човек ще, този, който се обажда, ще слуша приятна музика, докато се консултирам с колегата, как да му затворя по най-приятния начин. Или, примерно, паркиране на обажданието. Иначе казано, ако някой ви звънне и имате проблем в сървърното, и трябва да отидете до сървърното, за да му правите проблема. Може да му паркирате обаждането на някой от паркинг екстеншените, да му затворите, след това отидете в сървърното, да дадете телефона там, да си вземете обаждането обратно. Имате list calls routing, примерно. Ако имате два или повече веб доставчика, може да си и съответно знаете всяка една дестинация, всеки един префикс, на каква цена ще ви бъде. И иначе казано, когато избирате MTL да минава през трънка, иначе казано през MTL, когато избирате телефон на Vivacom, да минава през Vivacom и така нататък, и така нататък, и така нататък. Имате call screening, иначе казано може да си направите филтри на база идентификация на обаждането. Ако бившата ви търси постоянно и иска да ви мрънка за какви ли не неща, нейното обаждане може никога да не бъде вдигнато. И има много други малки фичери, които не съм се сетил за тях, или пък не са чак толкова интересни. Малко известни VoIP протоколи. Имаме H323, което са, всъщност е група от доста протоколи. Имаме MGCP, иначе казано Megaco, което е протокол на Cisco. Имаме SIP. Имаме IAX2, което е Inter-Asterisk Exchange. Много хубав протокол, за който няма да си говорим. Разбира се, имаме Skype протокола, който е binary протокол. И имаме примерно XMPP, иначе казано Jabber Extension, който позволява VoIP обаждане. Днес като цяло ще си говорим за SIP. И самия звук. В края на краща говорим за гласови услуги. Аудиосигнала се кодира и се компресира до някакво байнери. Всеки един кодек, който може да бъде използван, се характеризира с различни данни. От рода на колко бендовите е необходим за това обаждане, какво ще е качеството на звука, когато се опитвате да звъннете и така нататък, и така нататък, и така нататък. Иначе казано, някои протоколи, които имат твърде голяма компресия, не могат да пренасят много добре DTMF. Иначе казано, тези тоналности, с които може да избирате команди. Иначе казано, 1, 2, 3, така натиснете 1 за еди, натиснете 3, 4, ако
имате раздвоение на личността. Днес като цяло ще наблегна на G711, защото това е един от най-елементарните протоколи. Има има ужасно много инструменти за работа с тях, може лесно се бъде дебъгнат и така нататък. Това са някои от другите кодеци, не всеки от тях е. Работено лесно, някои от тях са патентовани, съответно трябва да си платите, за да работите с тях и така нататък. Така, енче как точно работи VoIP? Значи, имаме два основни елемента. Сигналинга и медията. Сигналинга е, образно казано, информацията, която вашия телефон изпраща, за да обясните на централата, така и така искам да звъна на Пешо. Иначе казано, сигналинга казва, искам да се обадя Пешо с такава медия. В медията какво има, кой кодек искам да използвам, какъв е моят IP адрес, какъв е моя порт и така натък, Пешо от другата страна ми казва, започвам да звъня. Дигам с тази медия, иначе казано, Пешо казва, аз ще работя с ето този кодек. Моята медия, моето RTP ще идва от този порт, от този IP адрес и така нататък. Малко по-късно решавам да сложа Пешо на хол, за да мога да го трансферирам до Гошо. И съответно, сигналинга информира отсрещната централа, че аз спирам да изпращам аудиосигнал, спирам да пращам RTP. И това е нормално, т.е. централата да не се паникьосва. Трансферирам до Гошо, което пък си е съвсем ново обаждане, с съвсем различен сигналинг и така нататък, и накрая затварям. От гледна точка на RTP-то, RTP-то е ау-ау. RTP-то представлява низ от пакети, най-често по UDP, които представляват байнарито, иначе казано самия код. Проблеми. Както каза Васил, проблеми с VoIP, колкото искаш. Малки глави боли създават. Значи като цяло съм групирал проблемите в 4 малки секции, надежност, security, нашите стандарти, което е малък проблем и разни устаряли технологии. Значи казано надежност. Имаме основни проблеми с така наречения VoIP fraud. Много е относително лесно да регистрирате 0900 номер в произволна държава, където да взимате евро, 2, 3, 4, 5 или лева или каквото си искате валута. И съответно може да отидете да наемете някой Иван в България или някой от Румъния или от Русия или от няма значение и кажете, намери ми там едни 10, 20, 30, 50 централи, които са vulnerable и искам да ми звънат на моя номер. Що бе? И защото всяко едно обаждане аз печеля примерно по 30 стотинки на минута. Момчетата се хващат и намират централи. Проблема е, че ужасно много централи, когато първоначално ги инсталирате или дори да е някакъв продукт, който сте отишли на пазара и сте си го купили, те идват с настройки, които са дефолтни юзери, дефолтни пароли и така, които никой не се сеща да ги сменя. Отделно има и има доста методи за brute force, или поне доста хора се опитват да brute force-ват лесни пароли. Много хора оставят доста елементарни пароли, примерно 1, 2, 3, 4, 5, 6, не е хубава парола. Имаме over IP в зависимостта. Спира ви интернета, нямате телефония. Няма ток. Това е следващият проблем. Ако при IPSTN, иначе казано старата телефония, имаме захранването е от самата централа, иначе казано идва от еди коя си сграда и то е автономно. Дори да ви спре тока в сградата, вие все още имате телефон. При VoIP нещата, разбира се, не са така. Ако, разбира се, това може да бъде разрешено като проблем с UPS-и или пък ако имате хубави свичове, на които може да им закачите Power of Ethernet и така нататък, но това като цяло си остава проблем. Разбира се, имаме проблеми с. Имаме огромни проблеми, когато имаме лошо network quality. Иначе казано, ако имате 5% пакет лос, това не ви пречи да си гледате Facebook или Twitter или още да си гледате страниците си, четете мейла и така нататък. При 5% пакет лос с VoIP, аудиото започва да става на нищо. Вече не се разбира, започва да има големи изкривявания. Дори ако имате джитър по мрежата, иначе казано пакетите постоянно се забавят и забързват. Пакетите трябва да пристигат в номера 1234, при вас пристигат 437.1.2. И нищо не се получава. VoIP е изключително зависим от качеството на интернет връзката, която имате. Точно поради тази причина, ако си натоварите интернет връзката
сваляте примерно някое филмче от някой странен сайт и в този момент voice връзката може да стане много по-зле, ако вашия системен администратор или вие самите не сте си настроили мрежата по такъв начин, че единият трафик да се приоритизира пред другия. Security. По принцип има нещо такова, наречено SIP over TLS. И има го по различни RFC-та. Някои клиенти го поддържат, им предвид софтуерни клиенти или хардуерни телефони и така нататък. Почти никой не го поддържа от гледна точка на carrier site. Иначе казано, web доставчиците почти не го поддържат. Защо? Най-малко, защото трудно се поддържа. Другото, което е, различните клиенти го поддържат по абсолютно различен начин. Един клиент го поддържа прекрасно, преди няколко седмици се наложи да подкарвам такъв тестов сетъп и пускаме сървъра, пуснахме му хубав сертификат, издаден от достатъчно известен доставчик на сертификати. Сървъра тръгна, каза, че всичко му е наред, така нататък. Пуснахме софтуерния клиент, бе, не тръгва. Най-накрая се свързахме с производителя на съответния софтуер и той каза, мини малко с wildcard сертификати не работим добре. Основната аутентикация в SIP е MD5. Някои хора се обичат да наричат този хиширатъл алгоритъм като добър. Не бих се съгласил с тях. При няколко години ми се наложи да работя вече с вече бивш клиент, който имаше така доста простички юзери и пароли. И му казах, ако успея да кепчерна по мрежата дори един пакет, аз мога да ти брутфорсна паролата за 3-4 часа. Не можеш. Мога, вкъщи имам една относително старичка машина с две хубави видеокарти, пуснахме го, първата парола излезна за 2 часа, втората парола излезна за час и половина. Както казах, много често има доста слаби юзери и пароли. Много често се оставят потребителските имена, които са по подразбиране, много често паролите са относително къси. Много хора се опитват да брутфорсват, по този начин понякога успяват дори да ви доснат. Стандарти. По принцип, що се отнася до VoIP, специално до SIP, стандарти има. Не е къде да няма. Имаме 34 RFC-та, които са само за SDP-то, иначе казано за онази част от протокола, която си обясняваме с каква медия ще си говорим. Имаме 31 RFC-та за RTP и около 204 RFC-та, които са информационни, примерни, така нататък. Сега, всеки един доставчик избира как да имплементира своята платформа и спазва това RFC, но не спазва следващото RFC и така. А дори понякога ние си имаме наш стандарт. Това съм го чувал нееднократно. Дам няколко примера. Voxbone, който е доста известен доставчик на международни номера. Искате номер във Франция, но сте в България, няма проблем, заповядайте този +33 номер. И Voxbone направиха така наречения VoxOut, услуга, с която може да избирате 112 emergency номера в съответната държава. И тръгнахме да я конфигурирахме всичко наред, започваме да тестваме и по принцип, що се отнася до SIP пакети, аз би трябвало да им пратя инвайт, те да ми върнат 407 Proxy Authentication Required. И те го връщат. И съответно, моята централа им връща пакет с нормалните аутентикационни токени. И те продължават да връщат 407. Време да не сме объркали паролата. Не, проверихме, всичко е наред. Какво се оказа? Ако не сложите правилното color ID, те продължават да ви връщат 407, вместо да върнат 403, forbidden, примерно. Така че всеки си прави централата по свой собствен начин. Примерно, British Telecom, работихме през тях преди известно време, в кодиците ние упоменаваме, че искаме да работим с GSM9A, защото нашата централа не поддържа GSM9DB. Те казват, да, няма проблеми, ще работим с GSM9A. И изведнъж ми звъни един клиент, каза, бе, тука, нали, файлът им се чува пукане. Как се чува пукане, бе? Ми, ето пример. Разбира се, GSM9 е патентован кодек. Има ужасно малко инструменти за работа с него. Дебъгва се ужасно трудно. Започнахме да го дебъгва, намерихме си някакви инструменти и в един хубав момент гледаме, че има 4 байтови пакети. По принцип трябва да бъдат 20 байтови. И най-накрая се оказа, че момчетата просто ни пращат GSM9B трафик. Ние сме се разбрали за едно, те пращат друго. Т38, иначе казано, ако искате да ползвате факс, дори няма стандарт, дори няма RFC. Има едно ITUT recommendation. Всеки един производител на хардуер го имплементира както му дойде. IPv6. Общо взето почти никой не ползва все още IPv6.
И в момента, в който разни хора започват да го ползват, нещата, които ще се счупат, ще са много. И разбира се, стари неща. Факс. Защо хората все още ползват факс? Хем ми е ясно, хем не ми е ясно. По принцип се води легален документ. Колко лесно се форджва факс е просто е тъжно. Съответно, това са технологии, които не работят вече добре с VoIP. Поради проста причина, че за да предавате факс съобщения, трябва да имате доста добра връзка. Трябва да ползвате точно определен кодек, примерно G711, пример, който дадох малко по-рано. Или трябва да ползвате T38. И разбира се, както казах, всеки си го имплементира както си иска. Звъни Пешо и казва, аз когато пращам факс на Гошо, нещо не се получава. Добре, да, като пращаш на някой друг, да бе, на който друг да прата, всичко е наред. Абе, Гошо, ти получаваш ли факсове? Да бе, всичко, само от Пешо не мога. Най-накрая се оказа, че двете устройства просто са несъвместими. Те 38 стаковете им са коренно различни и просто не могат да работят едно с друго. Те казаха, оправи го. Ми не може. Имаме патенти. Сега, специално с G79 патента е reasonable. Та е на един канадски университет и наистина това, което си плащате като патентни права, се отиват поне на относително правилното място. Някой там наистина разработва софтуер, разработва нови алгоритми, правят нещо ново. Интересен е казус с кръщения кодек Opus. Opus е доста относително нов кодек, който има отлични bandwidth характеристики, отлично качество на звука, доста по-добър от G79. Също така е open source. Ще кажете, той сега че го има навсякъде. Почти никой не иска да го имплементира, защото в момента, в който някой трябва да го имплементира, скачат около между 5 и 10 патентни трове и казват, вие ползвате наши патенти, вие ползвате наши патенти. Алокацията на номера, т.е. ако искате да бъдете VoIP доставчик или пък ви трябва ваш собствен номерационен план, е доста трудно. Това идва още от самата законова база, във всяка една страна си има собствени правила, но винаги минавате през една дълга и неприятна бюрокрация. И общо взето избирането на 112 или 911, според зависи в коя държава сте, през VoIP доставчик е изключително трудно заради локейшн сервиса. По принцип 112 искат да могат в момента, в който ви наберете, те видят от кой идва обаждането, да кажат, вие се намирате във Варна, в ето този хотел, едва ли не в тази стая. Когато минаваме през VoIP, аз мога да съм в Китай и да избирам от България. Никакъв проблем не е. В края на краища имаме VPN-и, имаме елементарно connectivity. Сега, аз ще ви говоря основно за Asterisk. Това е телефонна централа, която работи като back-to-back user agent. Нещо смешно? Windows. Да, дори за Windows работи. Не знам кому е нужно да се опитва да прави такова нещо. Разработката започва през 99-та година. Back-to-back user agent означава, че Asterisk може да бъде както сервер, така и клиент. Той работи с самата медия и съответно може да прави много странни и весели апликации, писани основно на C, поне на времето имаше малко C++. Дизайнът му е модуларен, т.е. всичко е на модули, т.е. може да си в real time може да заредите нов модул или да махнете текущ модул и така. Както казах, работи за Linux, даже и за Windows, по принцип го има за няколко BSD-та. Така, различни проекти, които са се пъкнали от Asterisk, значи аз не обичам да работя с тях, но голяма част от тях могат да са доста по-лесни за млад потребител. Повече от тези продукти реално идват с, примерно, Asterisk, с някаква дистрибуция отдолу, с някакъв графичен интерфейс. Някои от тях дори вече не са между живите като проекти. Така, няколко неща относно Asterisk протоколи, които поддържа. Той поддържа SIP, за който казах, че искам да говоря. Поддържа DAGDI, иначе казано това са колекции от кърновски драйвери и тулове, които работят с специализиран хардвер, така че да може да се върже към стара, хубава, аналогова или цифрова телефония. Иначе казано, имаме аналогови портове, които са FXO и FXS, иначе казано Foreign Exchange Office и Foreign Exchange Station. Едното се прави на централата, другото се прави на клиент. Може да работи с цифрова телефония, иначе казано ISDN-и, като общо дето се разделят на брита и прита, иначе казано двуканални и 32-канални. Поддържа и AX, Asterisk Exchange протокол, много хубав, може да прави много хубави неща и никой не го поддържа.
MGCP, иначе казвам Megaco, разработван от Cisco, хаще са 23, скини, поддържа ужасно много протоколи, зависи какво си компилирате. Как може да се инсталирате Asterisk? Значи може да го инсталирате по общо два начина. Може да го инсталирате през готовата пакетна система, която освен че е скучно, инсталира доста стари версии, които са относително стабилни, но все пак са доста старички. Другото, което е, може да си го компилирате преди около 5-6 години, това все още беше доста трудно, днес е доста по-простичко. Сваляте си пакета, разархивирате го, може да инсталирате всичките пререкуизите ви, иначе казвам всичките пакети, които ви трябват. С ето това малко скрипче, или пък може просто да видите кои пакети наистина ви трябват и да ги инсталирате ръчно. Оттам насетне конфигурирате си текущия пакет, правите Make Menu Select, където може да изберете кои модули да бъдат компилирани, кои не, Make, Make Install, Make Samples, който ще ви даде, ще ви инсталира един примерен конфиг, който ще ви помоля да си го модифицирате, не го оставяйте както е. И Make Config най-накрая, който е за инсталация на самите ни скриптове. Какво може да се конфигурира? Значи основните конфигурационни файлове са в etc asterisk. В asterisk conf може да си конфигурирате примерно под кой юзер да работи, какъв да е началният verbose, debug, колко максимално обаждания да минават през централата, т.е. максимално едновременни обаждания. Ако дигне лоуда сървърната на определена стойност, да спре обажданията и така натък, така натък, така натък. Logger.conf може да си конфигурирате какви логове да се съхраняват, къде, как, защо, какви събития да се съхраняват там и така натък. Voicemail, примерно, Voicemail.conf, може там да си конфигурирате вашите Voicemail акаунти, които обикновено се съхраняват локално на сървъра, но може да се изпращате като имейл на вашия имейл адрес. Оттам на сетния имаме, примерно, Qs.conf, да, където може да си конфигурирате опашките, които споменах по-късно. Имаме SIP конфигурацията и самия dial plan, че казвам номерационния план, какво се случва, когато изберете 1, 2, 3. Логовете, значи, може да си изберете колкото искате логове. Единственото по-важно нещо е syslog, а може да, ако искате да отпътвате лога към syslog, това е горе-долу синтаксиса и съответно може да зададете кои събития да се логват там. Логовете обикновено се създадат в varlog asterisk, и идентификацията на обаждане горе-долу може да направите по този начин. Може да си видите кой е треда и след това по треда може да си мачнете всичко, което е в лога. Как се пишат SIP акаунти, т.е. как се прави нов SIP акаунт, горе-долу по този начин. В крайна краща горе имаме юзернейма. Host Round Dynamic означава, че това е клиент, който може да е от всеки един IP адрес и съответно трябва да се регистрира, за да може да приема входящи обаждания. Type Friend, общото означава, че може да приема и да получава обаждания. По принцип може да погледнете документацията на SIP, за да видите значението на всеки един от тези параметри. Има още много параметри, които могат да бъдат зададени. Имате парола, в кой контекст, контекстът е нещо важно. В номерационния план имате контексти. Контекстът е малък контейнер, в който имате някакъв номерационен план. Иначе казано, в момент, в който юзър пешо набере каквото иде, то ще отиде в контекст User Calls. Тук сме задали, че User Pesho може да ползва ALO, а User Gosho може да използва ULO. И ето това е един примерен трънк. Иначе казано, искаме да имаме входящи обаждания от VoxBone. Описваме кой е хоста, описваме, че искаме да приемем и да изпращаме пакети и също така казваме, че VoxBone не иска да се аутентицират с юзернейм и парола, защото просто не го поддържат. Съответно слагаме insecure round на port invite и всички обажни, които пристигнат от VoxBone, искаме да отиват в контекст incoming calls. Как се прави номерационен план? Той се обикновено е в ето този файл, може да напишете още много файлове, съответно да ги инклуднете. Понякога менеджмента на големи и сложни системи е доста по-лесен по този начин. Сега, extend е ключовата дума, с която започва писането на един extension. 600 случая е номера, който искаме да избираме. Иначе казано, в момента, в който набера 600, системата ще започне да изпълнява съответните приоритети. Първи приоритет ще ми
дигне обаждането. Втори приоритет ще започне да ми повтаря аудиото, което... Той ще спъни апликация Echo, която повтаря аудиото, което пращам. Това е елементарен дал план, който често се ползва за тестване на качеството на връзката. Можете приоритетите си ги пишете като 1, 2, 3, 4 и така нататък, или може да ползвате ключовата дума или по-скоро ключовия знак N, което означава просто Next. Препоръчвам да ползвате втория, защото модификацията на първия е много сложна. И ето така, примерно имаме елементарно избиране към User Pesho и към User Gosho. Това са примерно някакви вътрешни номера. Или примерно всички номера, започващи с 088, искаме да минават през MTEL. Всички номера, които започват с 003-59-88, минават отново през MTEL и това е пример за елементарен фейловър. Ако обаждането през MTEL не мине, поради някаква причина, ще се пробваме през SpectreNet. Така, за входящи обаждания, примерно искаме да, в момента, в който някой ни звъне, да им плейнем файла Hello World, където да им кажем здравейте, вие се свързахте с Пешо и Гошо, сега ще започнем да звъним и ще звъним на потребители User Gosho и User Pesho, тези, които ги дефинирахме преди малко, за 30 секунди. Първият, който дигне обаждането, печели обаждането, други получава наградата и спуснато обаждане. Що се отнася, ако никой от двамата не дигне за 30 секунди, ще звъниме на някакъв номер през MTEL. Така, това е пример за отново за входящи обаждания, ако приемем, че получаваме обаждания от VoxBone. Ако някой избере 67 номера, който завършва на 678, обаждането ще отиде в контекст User Calls, номер 603, приоритет 1. Ако някой избере номер, завършва на 6781, ще отиде направо ще набере SIP User Gosho. По принцип може да се ползва вместо постоянно да пишете extend равно по-голямо, долна черта, номерата, може да ползвате направо same и още да напишете отново. Така, и последните два реда, реално номерата, които не сме мачнали по никакъв начин отгоре, всеки един номер, те остават 7 номера, ще им пуснем съобщението, набрали сте неподходящ номер, довиждане. Asterisk Console Line Interface е много полезен инструмент, с който може да управлявате централата, можете да правите елементарен сервер менеджмент, да спирате централата, да я рестартирате, може да лодвате и да лодвате модули, може да виждате кои са текущите обаждания, можете да правите тестови обаждания, примерно с Console DAO 301, от еди кой си контекст, избираме номер 301 в контекста, който сме описали. Иначе казвам това, което давах като пример малко по-рано. Всеки един модул, който заредите, най-вероятно ще добави някакви допълнителни команди. Примерно, ако заредите G7D9, понеже имате лицензни файлове, тъй като е патентован, може да видите колко лицензии имате и колко се ползват. Така, примерно може да си презаредите DAO плана, когато направите някаква промяна в файла, който описах. Примерно, т.е. файловете, които давах като примери, можете просто да си релоднете DAO плана, няма нужда да рестартирате цялата апликация. Тоест, защото при всеки един рестарт на апликацията, всички текущи обаждания отиват по дяволите. Или пък може да видите списъка от текущите CPR-и, т.е. CPU-зари. Съответно, кой е регистриран, кой не е регистриран. По принцип, Asterisk може да, ако сте задали да изпраща служебни съобщения, може да проверява постоянно дали каква е връзката до съответния peer и ако връзката се влуши, да спре да му праща обаждания и така нататък. Така, може да видите кои са текущите обаждания. И за всеки един канал може да видите доста подробна информация от рода на какви койци се използват, какви са променливите, които са съхранени, какъв е CDR-а, кога е започнал, кога свършил и така нататък, и така нататък, и така нататък. Call файловете представляват метод за иницииране на обаждания от самата централа. Реално погледнато, те са най-обикновен текстов файл, който има доста елементарен синтаксис. Първо се описва канала, който искате да изберете. Може да видите кой е call ready-то, дали този call файл трябва да се опита няколко пъти да изпълни системата, ако не успее първия път и за кой примерно акаунт е. След това може да опишете в кой контекст, кой екстеншън, кой приоритет и така нататък. Искате да отидете или просто да изпълните определена апликация с определени данни.
Направенето на т.е. инициацията на обаждане по този начин е доста лесно. Създавате файла, местите го до vars pool asterisk outgoing, където е по подразбиране, където по подразбиране asterisk гледа за такива файлове. Може да си настроите ваша собствена директория. И нещо важно, asterisk трябва да има permission-и да чете и да пише този файл. Иначе нищо няма да се случи. И няколко елементарни тестови обаждания. Искаме да изберем моят мобилен телефон, след това caller ID и в момента, в който аз дигна, системата ще ми пусне плейбек на файл TTMonkeys, който е много забавен файл за тестване. Или пък искаме да свържем юзър Пеш и юзър Гошо, понеже знам, че са скарани и не иска да си говорят, аз ще си направя шега с тях. Ще избера един, в момента, в който един я дигне, автоматично ще бъде избран другия. Или пък направо ще искам да свържа моят мобилен телефон с Extension 301, който беше юзър Пешо. Така... CDR-ите реално представляват Call Details Records, иначе казано информация кой, на кого е звънял, кога е звънял, кога е започнало да звъни, колко време е продължило звъненето, как... да спре? Какъв е бил статуса на обаждане, защото не всяко обаждане е дигнато. Също така може да вкарате всякакви ваши собствени промени в CDR-ите. CDR-ите могат да се съхраняват в flat файлове, иначе казано CSV-та, могат да се съхраняват в база, съответно трябва да си компилирате съответния модул, за да бъде в база. Работа с база по принцип е доста по-лесна. Съществува и така наречения co-event logging, която реално Asterisk логва всеки един ивент, който му зададете. Иначе казано, еди кой си абонат е започнал да избира еди какво си, след това е успял да се свърже, след това се е бриджнало аудиото, след това е затворил, след това е не знам си какво и така, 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 така. Според зависи. Агитата са ваши собствени скриптове, които вие може да изпълнявате от DAO плана. Може да го напишете на абсолютно всеки един език. Важното да може да изпълним скрипт. Комуникира се с Asterisk, през STD, STDOut, стандартния вход и изход. Езика, с който си говорите с Asterisk е предефиниран, той е обикновен текстов език. За повече информация може да отидете на ето този адрес. Там е описан самият псевдоезик или по-скоро командите, които може да му подавате. Може да правите почти всичко с Агита. И някои нестандартни приложения, които може да направите, ако някои от вас са админи, имат Nagios, някой сървър е паднал, имате критична аларма, може автоматично да ви звънне на телефона. И докато не натиснете едно, системата ще продължава да ви звъни. Или пък, примерно, вие работите като support, имате тикетинг система и вашите кадри просто не могат да си пикват тикетите на време. Няма проблеми, всички телефони в офиса ще звънат, докато не започнат да си ги пикват тикетите на време. Може да си направите reminder система, може да си направите, примерно, ако имате асансьор и искате да ограничите достъпа, на едно място бяхме направили, дигате телефона, автоматично ви свързва с оператор и казвате, завете, аз съм Гоша, искам да стигна до петия етаж. Добре, ти си Гоша, тебе те познам, ти идваш на петия етаж. Достъпа до линията по София е по подобен начин, звъните на един номер, ако сте в списъка на членовете, имате достъп до лава. VoIP Web, ще трябва да поприключа. Има вече N наброй софтуерни телефони, които работят в самия web интерфейс, работят примерно web през WebRTC или през свои собствени плъгини. Обикновено се поддържат само под Windows, но това е съвсем отделна тема и могат да се направят много хитри идеи с тях. Други хитри идеи може да интегрирате VoIP във вашата CRM система, т.е. имате примерно click to dial, виждате определен контакт, можете направо да натиснете на неговия телефон номер и автоматично ще се инициира обаждане към съответния клиент, което може да се направи чрез call файловете, които описах малко по-рано, и още няколко метода, които не са чак толкова интересни. Може да интегрирате отново с CRM системи за входящи обаждане, т.е. в момента, в който някой клиент ви звънне, автоматично да се появи информация във вашата CRM система, кой е този Гошо, с какво се занимава, кога му е звъняно, кой му е звънял и така натък, и така натък, и така натък. Може да си направите callback за вашия електронен магазин. Иначе казано, попълвате си данните, попълвате си телефонния номер, натискате Will Contact You Shortly и съответно вашата телефонна централа свързва някой оператор от вашия call center или още някой ваш колега,
със съответния телефонен номер. Разбира се, може да направите допълнителни филтри, така че ако попълня номер, който е примерно в Зимбабве, просто да не ми звънне. Така може да си направите да съответния софтуерен телефон за автоматична връзка с оператор. Иначе казано, зад тази форма има някакъв софтуерен телефон, който работи по някакъв начин и ако имам слушалки на главата, направо ще започна да си говоря. Още няколко хитри идеи. Примерно, ако имате регистрационна форма за вашия уебсайт и искате да потвърдите техния телефонен номер, по същия начин, по който се потвърждава имейл, може автоматично да им звънете и да се генерира примерно някакъв пин, който им се каже в самото телефонно обаждане. Моля, натиснете 3457, ако искате да потвърдите, че вие сте се регистрирали в нашия сайт. Може да потвърждавате, примерно, поръчки. Вашият магазин Гуменото Пат има онлайн магазин и съответно подава детски играчки. Всяка една поръчка, която искате да направи, трябва да се потвърди по телефон. Какви са вашите варианти? Може да наемете две девойки или да звънат на клиента, да кажете, вие здравейте, вие ли поръчахте слончето за еди кой си? Да, аз поръчах или не съм го поръчал, всичко това може да бъде автоматизирано. Въпроси? Има няколко. Не мога да ви кажа няколко. Значи в момента работим с няколко от големите доставчици в България, т.е. иначе казано, всеки един от големите доставчици има доставка на VoIP. В това число Vivacom, в това число Global или там както се казваха вече, в това число MTEL и така нататък. Преди време, примерно Spectre бяха доставчик на VoIP, вече са част от MTEL. Има няколко доставчици, общо взето може да потърсиш в интернет. Аз имам два въпроса. Първият е, примерно, наемам си VPN Варна София от някой оператор и искам да знам параметрите на тази линия, реалните. Ползвате ли някакъв инструмент за проверка на качеството на услугата? Значи, зависи какво параметри искате да проверите. Ако искате да проверите, примерно, jitter, packet loss и така, точно се ползва елементарен MTR. МТР. Елементарен пинг също върши работа. Не особено. МТР-то е доста по-добър. Ако искате да проверите колко бендвит са ви дали, има инструменти за това. Това МТР като RTP трафик ли генерира? По принцип може да генерира UDP трафик също така. Той не генерира RTP, но генерира малки UDP пакети. Също като RTP-то. А другия въпрос е, когато правите запис, понякога има нужда да се записва разговор между две работни места, там RTP-то минава през един switch. Какви са практиките? Значи, ако искате да записвате аудиото, задължително аудиото трябва да минава през телефонната централа. Нещо, което не споменах. Астериск има възможност в един хубав момент да каже, ти си юзър Гошо, ти си юзър Пешо, искате да си говорите помежду си. Добре, RTP-то минава направо между тези два адреса и през Астериска не минава абсолютно нищо. Ако искате да записвате обаждания, трябва да накарате аудиото да минава през Астериск, което е просто елементарен сетинг на SIP акаунта. Но им трябва да накарате аудиото да минава през това, през самата централа. Иначе няма как. Ако искате да записвате трафик за дебъг, може да го направите и от Switch-а с Port Mirroring. Да. Други въпроси? И нямам време за други въпроси. Намерете му отвън, ще отговоря на каквото мога. Мерси.